Здравейте, уважаеми клиенти на зоомагазин Моя зона. В поредното видео представяне ще си поговорим за автоматичните поводи, по-специално Flexi. Надяваме се ние от зоомагазин Моя зона Flexi да е известен на всички, като марка, като производител. Надяваме се все повече стопани да използват автоматичните поводи, да разбират удобството и сигурността на автоматичния повод, независимо колко килограм е вашето куче. До сега няма куче, което да е скъсало автоматичен повод на Flexi, тъй като Flexi дава гаранция. Тази гаранция се поема от страна на вносителя, Миязо ООД, сериозен вносител, и тази гаранция се поема от нас, сериозните търговци от зоомагазин Моя зона. Гаранцията е 2 години. Когато нещата са сериозни, как да ви кажа? Ето тук е гаранционната карта, тя е сложена от страна на вносител, приема се от страна на търговец и отива при вас, крайните клиенти. Пазете я, пазете си касовата бележка. 2 години ви се дава гаранция. Единствено при нас знаете предварително колко е гаранционният срок. През тези 2 години вашето куче просто не може да повреди този продукт. Това ви го гарантирам и аз, Стамен Стаменов, управител на зоомагазин Моя зона. Дори и 80 кг куче да имате, просто си вземете Flexi, което отговаря на тези килограми и го ползвате с удоволствие. Те са опаковани в този вид. Производител, германски производител, германско качество, тестван в всевъзможни природни и механични ситуации. Това Flexi е до 25 кг куче, 5 метра. Размерите са указани на продукта отпред. Ако не може да прецените точно кое Flexi пасва на вашето куче, обадете се на нашите фирмени телефони. Ако не аз, другите ни колеги ще ви консултират по телефона, ще избереме продукта. Това Flexi от новата дизайнерска гама на производителя. Виждате го как външният му вид привлича вас, нашите точни и прецизни клиенти. Наименованието е Fashion Carbon от новата Fashion серия на Flexi. Пак да кажа, при нас гаранцията е 2 години, знае се предварително, стараем се да ви информираме и се надяваме с това видео представяне ние от зоомагазин Моя зона да сме били полезни. Това е за сега от нас.